Аре, Ама влизам, бе. здравейте, хора! Здравейте. Ще видиш едно здравей, като ти избивам се. Но ми цепи като такова. Влезеш. Айде. Здравейте, това е нашия свят и готово. И гъс. Спирам, бе. Какво имаш? Имаш ли дърво? Ти имаш? Да. А кой влезна? Маре влиза в това, много ми здраве какво влезна. Ела в Енда. Абе, Ада. Ада. Аз така ще го викам, защото ми е поки. Ендърман. Къде сме, бе? Люди, спавнали се сме в Фортрес. Леле, мале. Бъгна се като влезе. Как ти късмета? Тук ела къде бехме слизали. Ние не сме слизали. Слизахме, нали си изкачвахме? Къде са школа? Ох, тук е едно тъмно, бе, брат. Скучно. Да, сега пак няма ли място, ще се спаваме. Да. Кажи ми се не. Стига, бе. Ма трябва някак се го щупиме, аз паднах в водата. Ако ти е. Чакай. Кой докато влезнахме в Ада, бе, човек? Ма не знам, бе, той е щупило портал. Сега по пътя тъмън ще потърсим трябва да енчанти. Enchanting Tale. Бей. Що ти е толкова и? Що ти е такова и? То на тебе. Как се казваш, че аз не мога да го разчитам? Човек, аз днеска ще си сменям скина, защото то ми е глупав. И по моя... От МКП Мастер. С изтегляне, кой ще си го Ти сложи. си бил толкова напред, аз мисля, че си зад мене. Аз сега съм за тебе, сега съм... Ма не ми скачай, бе. Сама нема крава, ба. Ма какви са тия, бе? 5 човека сме в... Иероглифи. Ма 5 Вярно, човека пет. сме. Как е да й пишеш лизайте? Виж ли? Я ще им напиша. Абе, човек снимаме. Чакай, гледай какво написах. Какво написах, бе, човек? Човек? Да. Какво стана, бе? Чакай. Какво? Снимаме клипи. Най-просто. Нещо ме зацепи. Абе, марш от тука. Ще кажат, че няма да излезе. Само ме зацепи заради тя. Види, мали. Нищо не мога да правя, човек. Най-после. Оприли. Сега трябва всичко на ново. На канала ни как ще се казва, бе? Ма, Слави, стига влизахте. Ама другите! Кой казал, че ти влизаш? Що па влезнах в тоя? Влизай у моя. Ти знаеш с двете лота отпреди. Кога отиде толкова напред? Чакай ме. Ох, бе. Стига бутал.
Хора, в училище сме, може, съжаляваме за шума. Тия хора са убили, да знаете. Да, верно, тия тук се карат за някаква Майнкрафт. Дето сега я играем. Къде ни е къщата, бе? Гарти, караме това за една игра. Кучета муча. Стой, бе, човек, че тук много неудобно да си игра. Да се кръстиме проката, БГ. Чакай. Ама и за Clash Royale трябва да накръстим някой. Ама, не е канал, бе, човек. Да, ама и Clash Royale ли там? Ще го кръстиме. Ще го кръстиме 2 Pro. Чакай, как да го кръстим? Протата БГ. Да, добре, че се отдалечихме. Ама кой влиза, бе? Добре, че сме се отдалечили като... Ама ние сме в къщата. Ама ние трябва да си осветиме района. Аз не съм включил събовищата, май. Аз не съм ги включил. Това е мой сървър. Абе, май. Аз осветявам. И включи чудовищата. Мобовете. Я ще ви помагам. Опа. Готово. Жалко, че нямаме да това. Айде аз отивам по пясъка да светя. Аре, готово. Свършиха ми факт. Абе, човек, ние сме се отдалечили на 100 км. Чакай го засада тук едно от градинката. Ела. Тия диаманти, какво ще ги правим? Трябва ни кришка да енчантим тейбъл. Как е скелет? Но убий го, бе! Ама убивам го, бе. Сега ще дам да ти На помагам. мене ми взима много така. Абе, стига ли? Идвам. Той има пън смелоти. Аз имам Diamond меч. Аз имам Iron. Ама имам Diamond. Уау! Аз убих единия и другия го захваща. Убиха ли те? Аз нямам никаква храна. Ето тук има прах. Ходи ги уби ми, дай храна. И паят. Паят ли? Ма аз имам и запайк и запалка. Какво стана, бе? Тук малко. Избиха ли те? Ма аз нямам никакъв. Аз имам 4 факли. Айде, доближавайте ме сега. Ма аз имам запалка. Много гъди. Ау! Едно сърцето. Верно. Верно. Сега се разгледа. Няма. Без чудовище, моля. Готово. Без чудовища. Искам да убия малко за храна и ги пускаме. Чули? И как хора, съжаляваме за шума. Защото тук някакви много викат. Чай, брат. Няколко човека са ми хванали интернет. Хора, ако имаме 10 лайка, ще сме много благодарни, защото сме нови. Па нови сме. Я ми дай, имаш ли още 2 факли? Една. Дай ми я. Къде? Готово. Ма, трябва и на печките да сложиме факли. Да стане по-яко. Да.
Аре да направим мина. Айде. Аре идва тук при къща. Къде ще бъде? Аре тук отзаде, зад крафтинг тейбъл. Абе, Криси, ние нямаме лопата. Аз имам. Айрон лопата. Къде? Тук ще минаш. Тук на пясъка на свободно. Ама е там зад крафтинг тейбъла. И ще правим канал. Пази се. Пази се. Ево, Дани! Е, тук ще го направим. Снимате ли клип? Да, бе. Но трябва малко да траеш. Е, можеш да говориш, де? Първо може ли да говориш? Да. Защото един не е казал, че е по-грозно от футбол. Айде, ти не я изкупала. Леле. Абе, вие сте мазахте, бе. Ай, хора, в коментарите може да пишете на какви игри да играем. Може и на Clash Royale. И на Clash of Clans. Човек, аз се загубих вътре в тази мина. Нямам факли. Аз копая надолу. Ма аз направих мина. Ама аз също. Ма и аз. Дай манкирката е много добре се копа, да знаеш. И ти ми я открадна. Сега я ще си направя твоите диаманти. Ама трябва да запазим двете енчантинг тейбъла. И как ще стане? За един меч само ще има. Ще ги пазим. Да чакаме. Да като събереме. Ама пък се разбираме, че трябва да се държите, бе. Криси, бе. Аз дали съм за тебе. Ма човека, кога ще спирам с клипа? Я виж колко време. Ти снимаш. 13 минути и 6 секунди. Айде още малко да поснимаш. Поне 15-16 секунди. Или поне 15 минути да го направим. Айде да се качваме нагоре и е така го направи човек. Е така и за да се гледаме, виж. Е така го направи, за да се гледаме после. Ело е там горе да свършим клипа и да те коме. Да го качваме. Много време ми е Дани. И по-напред ли си? Ау, сега се завъртиш. Аз съм вече горе. Пред портала. Е така пред всичко. Ела при мен. Ела тук. Хора, това ще е клипа. Аз съм Далето Носен, това беше... Аз съм... Как се казваш? Ос Криско Зол. Чакаме. Как се казваш? Как? Криско? Добре, айде Криско да го наричаме. И това ще бъде от нас. Чао, чао. Чао.